Здравейте, драги приятели на здравословния начин на живот. Аз съм Калоян Гичев, вие сте с предаването Поточе. Ще ви разкажа една история от близо преди 15 години. Тогава си спомням, започнах да ходя първо в университета на йога. Там ми преподаваше господин Станко Станков, а после започнах да ходя и при Венцислав Евтимов. Беше една хубава среда, в която човек можеше да, в случая под човек разбирам аз, можех да търся и прилагам различни добродетели в себе си. Едно много хубаво нещо, което там ме обгърна, е отношението към алкохола. Спомням си, инструкторите ми по йога не одобряваха консумирането на алкохол при никакви случаи, при никакви количества и изключения. Това беше една твърда позиция и аз, обгърнат в нея, можех да разкрия и проявя това вътре в мен, да се откажа от употребата на алкохол. И така, вече 15 години ми се налага да се забавлявам и радвам на живота без алкохол. Разбира се, това ми носи радост. Спомням си като някакъв такъв сън, все едно спомен от сън, че когато пиех алкохол, в тялото ми имаше една сухота, мисълта беше тежка. Общо взето имаше някакви такива, малко губех и връзката със себе си. И когато съзнателно започнах да се въздържам от употребата му, някак си олекнах още повече. Не че преди това не се радвах на живота, но така някак си бях малко повече със същността си. Споделям това, за да отворя тази тема, макар че ние в Здрав живот периодично има някоя публикация. Има за вредата от алкохола от Рудолф Штайнер, подготвяме от различни хора тяхното споделяне за спирането им. Споделям това, за да отворя тази тема в новата година, макар че в Здрав живот и предната година сме публикували статии за алкохола, тази година ще продължим, като ще покажем с различни разкази на хора сред нас, как и те са спрели по една или друга причина, пътя им ги отвел до там, че съзнателно да спрат да употребяват алкохол. Да вземат това, вярвам, добро решение в живота на човек. Не че пиенето на алкохол някой го прави добър или лош, но един човек без тази връзка е някак малко по-лек, малко по-чист, малко по-свързан, но без да го сравняваме с друг. Някак си спирането на алкохола може да придаде една малко по-голяма красота на човека. Красота, разбира се, в онзи невидим-видим смисъл. Същото и с много други неща. Тютюна е нещо подобно, някои лоши навици са също. Но сега, така или иначе, става дума за алкохола. Както ви казах, ето, 15 години, най-различни празници, най-различни поводи, какво ли не, и радостта не се влияе от това, от дали ще употребяваме алкохол или не. Вярвам, мозъчните клетки също са благодарни, не трябвайки да се справят с токсичността на алкохола. И тази благодарност към тялото е едно добро действие, което може да се направи. Разбира се, има безброй добри действия, но който го влече и е стигнал до там, че вече да иска да усети свободата от несвързаността си с алкохола, тези клипчета и статии са
именно за това да си кажем, вижте, тук има хора, които не правят това и също се чувстваме добре. А това има множество ползи. Било то финансови, здравословни, психически, морални, душевни. Знаеме от посветените, от учителите, че алкохола не влияе добре на невидимите ни тела, за видимите, за физическото тяло. Знаем, че то е отрова, с която мозъчните клетки трябва да се справят и че той убива част от тях. Ползите, които се изтъкват, могат да бъдат получени с безброй много неща и едва ли е необходимо точно да прибягваме до алкохола, било то и в минимални количества, на празници, само за веселие и така нататък. Веселието идва от другаде, то не идва от алкохола, то идва от радостта, от свързаността, от лекотата, от добрите ни постъпки, от чистотата на съвестта. Надявам се с това клипче да ви предам онази радост и светлина, която може човек да изпита от свободата си от алкохола. Но не искам твърде много да изтъквам колко е хубаво, защото тогава може да стане да има една малка корист. Да спрем алкохола, за да се почувстваме по-добре. Но понякога не е задължително да има полза, за да възлюбим нещо. Ние може да го възлюбим просто защото то е добро. А не, че толкова много ще се подобрим. Вярвам, че всеки, ако навътре потъне до някъде в себе си, замисли се за децата, за светлината в хората, за добротата, може да види някои неща, от които е добре да се отдели и да види неща, към които е добре да се приближи. Разбира се, в своя път всеки има различни задачи и за някой може едните неща на даден етап да са близки, други далечни. Това не е толкова важно. Важно е да вървим по този път и вярвам, че когато някой направи една стъпка, той я прави и за всички други. Така казва и апостол Павел в посланията си. Така че всеки има отговорността да изработи и приложи дадени добродетели и тогава всички те стават достъпни за нас като общество. Благодаря на всички за всяка светла мисъл, за всяко добро действие и да си пожелаваме през новата година да имаме повече светлина в умовете, повече топлина в сърцата и повече сила на волята за добрите дела. До нови срещи!